Дами и господа, посрещете краля на поп-фолка Азис! Биби, спиш ли добре? Закриват ли те? Храниш ли се? Защото аз не притягам ли те? Обичам тебе, умирам се. Биби, псуваш ли ме? Влачиш ли се? Пиям през нощта, защото аз залудница съм, на дъното съм. За никъде съм. Малко кученце ти подари, красиво меко пукаво, но видя го днес изхвърлено, като мене същото. Биби, спиш ли добре? Закриват ли те? Храниш ли се? Защото аз не предяло ли те? Обичам тебе, умира ми се. Биби, чуваш ли ме? Плачеш ли се? Приям през нощта, защото аз залудница съм, яденото съм, за никъде съм. Биби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не подяло ли те? Обичам тебе, умира ми се. Биби, псуваш ли ме? Плачеш ли се? Пиям през нощта, защото аз залудница съм, на дъното съм, за никъде съм. Азис! Страхотно изпълнение, дами и господа! Страхотно изпълнение, браво, Славин, като Азис може да гласувате, като изпратите СМС-та 17737. Азисе, не мога да те позная, бе, ти си стопил, бе, да не си минал на диета. За лятото. Сега, подаръци, Азисе, от продуцента. Малко кученце, заповядай. Немска овчарка. Мисля, че не е Ще пожелание на израсте, кученцето. няма страшно, сега е дребничко, още роди се преди малко. Одеялце, да се завиваш и да спиш добре. И кетеринг, да си нахранен, заповядай, виж какво едем тук, боламач. Но това е, брат, че си го разбъркаш. От Доволен ли си? Много малко неща ни свързват нас с Азис, освен че имаме рожден ден на една и съща дата. Това малко ли е? Обаче, честно казвам, съм така много доволен. За първ път ми е забавно на тази сцена. И, за първи път? Чувствам се добре. Ще бидеш ли в този жанр? Накосъм съм. Така. Накосъм си. Всички футболисти ще бъдат фенове. Нека дадем думата на уважаемото журе. Ще започнем от един поп-фолк ценител. Фънки, не се оглеждай. Защото като е поп-фолк ценител, веднага трябва да започнеш. Ти гледаш. Кой плющи пръсти по цяла вечер на масата, аз ли? Май да. Моля? Май да. Не съм мърдал от къщи. Нашите не ме пускат да излизам. Давай, айде. Много добро изпълнение, много добре пресъздаде
така една двойствена натура, която много добре се справи с което. Гласовите данни пак няма да ги коментирам. При тебе те са ясни. Просто не знам какво да кажа. Това предаване става страшно днес. Днеска е Много тегаво е. Това не е последно предаване и си да ме в отпуска. И много тегаво върви. Славине, браво! Благодаря. Благодаря, Фънки. Хилдичка. Страхотен образ, Славине. И актьорската ти игра, и тази орнаментика, и тембъра, и всичко. Може би една идея драматизъм липсваше, който той носи, пеейки това нещо, но абсолютно брилянтно. Благодаря, Геро. Браво, поздравления, грима е невероятен. Просто мисля, че умирише манджата. в смисъл, десятка си оцелил с имитацията. Просто само мога ти кажа, браво, жестоко. Благодарим на журито. В момента, Славини, чакай, в слушалките ми подават, уважаеми дами и господа, че има още подаръци за Азис. Да, получаваш от твой фен Валерио Божинов и едно малко коте. Страхотно гласувайте за Славин, като Азис на 17-737. Хабиби, заповядай на диванчето, вземи и котчето с тебе. Не, кото ще го оставя за мен, да ти кажа честно. Аз си го взема вкъщи, не за друго. Искам да се грижа от любов към живота ти го правя. Да, бе, си, добре. Аз исках штъркел, ма ги разграбих. Аплодисменти за Славин!